може да обикаля. Але го залати така. Абе, може и по-близко. Сега тук можеш тем близко да бъдеш. Направо да снимаш как виж. Още по-близко да човек. Може да се вижда нещо. Няма да се вижда. Това е стречен. Отиди, ако не заспиш. Пусни се. Пусни се, не дей да ти не помага. Някакви операции имаш? Не. Пусни се. И ако можеш, така превратичката малко, без да стягаш, само ръцете си, всичко друго иска да видиш. Отпусни се, защото си правил добре, че виж как ще го чист. Отпусни се, дишай малко, без дишай. Дишай си както искаш, само се стяга. Много група. И превратичен е това. Аз не мога това. Почини малко. Дай ги пак загледам по същия начин. Нека се на другата страна е малко. Идея ми помага. Жива човек. Само ръцете държи отзад да не ги изпуснеш. Дишай бавно. Дишай. Сняш? Я силата. Много хардкор лица с това. Много странно. Дишай бавно. Дишай. Ки се стане. Дай ръцете на колена. Пусни се, бе. Браво. Пусни се, бе. Не, стягам се. Стягам се. Ще го звада някакво хода. Вижте как правиш? Какво можеш да взеш? Това е само капа. Съсипа го. Пусни се. Ще го правя. Много те натискам, ще кажеш. Не, да, натискай. Че имаш да слагаме пак. Пусни се. Все си да направиш. Шваската. Шваска, що бе? Той не може да се стане. Точно обратното. Браво. Това беше. Пусни се. Не ги разграваш нещо тях. Пусни се. Така боли? Защо тогава мислиш с мимика на болка? Защото се опитам да се отпусна, но не. Те ще ни секунди. Трябва да така да гледаш нещата в мозъка, все едно нищо не се случва човек. Все едно спиш. Ако спиш, ще се отпуснеш. Коля заспива. Вече изглеждаш като културист. Почти съвършено прав човек.
абсурд. Да кимнеш двата, да изглеждаш като пиян, ще стане по-добре. Кой е оператор? Аре, бат Петьо. Или си нов? Да, смисъл? И се опишва.